Black metal е музика, която би трябвало да кара хората да излизат от своята зона на комфорт. Би трябвало, понеже в момента виждаме изключително много хора, които обичат да им е по-удобно, да им е по-сито, да им е по-топло. Докато Black Metal не е такова нещо. Black Metal е да ти е студено, да си гладен, да те боли. Това е слово. Здравейте, приятели! Ние сме Рок Мазе. В този епизод ще ви запознаем с Северия. Аз съм Фрея. Приятно ми е. Изключително много съм щастлива, че мога да бъда водеща на този подкаст. И имаме изключителната чест в Пловдив да имаме едни много специални гости. Северия. Тук съм с вокала на тази група, емблематична за метал средата. Така, аз съм Ивайло и съм вокал и китара в Северия. Групата е от Бургас. Ние свирим от 2003 година заедно, като в началото беше създадена от хора от стари black metal групи от бургаската сцена, като Diabolism, Dark Inversion и Reunion. И така. Така, също така трябва да кажа, че за нас е удоволствие да сме тук при вас и да споделяме това студио. Благодаря. И благодарим и ние, че посещавате нашия град, нашата сцена. Изключително много се възхищаваме на групи като вас, защото вие сте от много по-отдавна на тази сцена. И искам да... Всъщност ми е интересно какво ви насочи към Black Metal, каква естетика виждате в това, какво ви привлича в... Защото за много хора най-вероятно тази естетика е чужда, непозната и трябва да имаме една малко или много повишена чувствителност към живота, за да се обърнем към Black Metal. Какво откривате в Black Metal? Ние сме от поколението, което вече беше в тинейджерска възраст или в пубертета, когато станаха така известните неща в Скандинавия. Случки, които възвестиха началото на втората вълна Black Metal. Тогава вече бяхме осъзнати металисти, слушахме с предимно екстремна музика, като Death Metal. И това беше вече няколко години. В един момент Death Metal групите започнаха да свирят твърде еднообразно. Започнаха твърде много да повтарят клишета, да стават клиширани. Да. И заради това, когато се появи Black Metal в началото, специално от Норвегия, ни привлече с това, че звучеше по различен начин. Естествено, той носеше със себе си и специфично послание, свързано с това, че ние не сме конформисти, ние не сме хора, които вървят със стадото. И това естествено като за едни пубертети като нас беше един вид бунт, който можеше да си позволим тогава. Естествено дойде и с много такива как да го кажем, не политически некоректни послания, като агресия спрямо хора, убийства, палежи на църкви, оскверняване на гробове, което също до някаква степен направличаше като бунт. Та, това до някаква степен. Относно посланието, посланието е... Black Metal е музика, която... би трябвало да кара хората да излизат от своята зона на комфорт. Би трябвало, понеже в момента виждаме изключително много хора,
които обичат да им е по-удобно, да им е по-сито, да им е по-топло. Докато Black Metal не е такова нещо. Black Metal е да ти е студено, да си гладен, да те боли. Това е истината в Black Metal. И свирайки Black Metal, по някакъв начин той ни дава възможност да, да излезем от тая зона на съвременния човек, който е свикнал твърде много удобства и е твърде мързелив и навярно и не е много пригоден за живот. Имаш моите дълбоки адмирации за всичко, което каза, защото искрено вярвам, че наистина живеем в общество, което има нужда от точно този антиконформизъм и хора, които да посочват истината, колкото и нелицеприятна да е тя. За какво създавате своята музика? За феновете, за себе си, за самата идея? Как чувстваш този процес между музиканта и публиката? Black Metal не е комерциална музика. И Black Metal не е музика, в която, поне аз не усещам по този начин, в която на всяка цена държа да си популярен, да се харесваш на другите. Това е музика, която е предимно насочена към нас, за наше удоволствие, за наше удовлетворение. И ако така е речено, че може би някой би откликнал на това, което ние свирим, е окей, но ние не държим да бъдем популярни на каквато да е цена. Да, не държите да бъдете популярни, но убедена съм, че сте популярни. Така че сме изключително щастливи, че можем да ви поканим тук в Пловдив и да бъдем на една сцена. За Фрея винаги е било мечта. Изключително сме щастливи. Всъщност сега сте тук по отношение на нашето съвместно мини-турне, което е под надслов «Миналото оживява смъртта на Белия». Относно мотото Black Metal си подхожда най-вече с естетиката на страните, от които произхожда изначално. Говорим за втората вълна, т.е. скандинавските страни предимно. Езическите вярвания, които до някаква степен... Защо са толкова популярни в Black Metal? Защото Black Metal всъщност е свързан... Или първата вълна на Black Metal беше свързана предимно с отричането на християнството. И това съответно намери много благодатна почва в скандинавските страни, където всъщност... християнството, както навсякъде, е било наложено късно и с меч, т.е. насилствено. Но за разлика от другите места в скандинавската, ние имаме щастието да все още да са съхранени скандинавски извори, от които показват до някаква степен моралните ориентири на езичеството. Та заради това скандинавската митология е някакъв вид вдъхновение. Миналото оживява е препратка към това. Северия името е съвсем тривиално, идва от север и съответно значи съвсем обикновено северна страна, както България. Да. Страната на българите, Северия е страната на севера. На северните хора. Да, и на северните хора. Смъртта на Белия съответно е абсолютна препратка към Великден, който наближава. И понеже ние не празнуваме Великден, ние празнуваме смъртта на Христос, не възкресението му. И съответно Белия е като цвят. Скандинавските езичници или викинги са наричали Христос Белия Христос, поради това, че те са смятали Белия цвят за страхлив цвят. Та това е смисъл. Над слова на нашето съвместно турне. Представи бандата, кои са членовете, да, историята на групата. Да, значи в момента сме 5 души. Аз съм китара и вокал. Наско Мрак е втората китара. Имаме Влади Бочев, Валдемар, който е бас. Той всъщност беше инженера, при който се записахме албума. Светло е или Fireless е барабанист и Крис е нашата клавиристка. Какво ви събра? Къде ги намери? Ами в Бургас предимно. Значи ние
бяхме, израснахме заедно до някаква степен в танчната сцена с барбаниста Файрблис и с Наско Белфегор или Наско Мрака, както го знаят в Бургас и в България. Израснахме заедно и съответно споделяме много общи, много общи така, идеи относно музиката и това е. Страхотно е да намериш правилните хора, които да са в живота ти и в музиката. Аз напълно го разбирам този процес и съм щастлива, че си намерил правилните хора, с които да създаваш музиката, която искаш. Някакви интересни случки да сте имали, гафове или пък... Най-скорошният гаф е, че преди 3 дена ни изгоря усилвателната глава, точно репетиция, като се подготвяхме за това турне, което може да бъде смешно, нали? Препоръвам. Имате богата дискография. Може ли да представиш кои са албумите? Как може феновете да стигнат до вас в социалните платформи? Да, не бих казал, че не са богата дискография. През 2006 година издадахме един мини албум, който е, който се казва Four Stages of a Death Trip, или 4 етапа на пътуване към смъртта, да го кажем като превод. Впоследствие направихме един пълен албум, дългосвиращ албум, който издавахме през 2014 година само в дигиталните платформи, който се казва Северна корона. Доста дълго време имахме пауза в нашата дейност поради различни причини, значи от 2010 година до буквално миналата година групата беше почти замразена и това предположи липсата на повече материал от наша страна. В момента мога да кажа, че сме доста вдъхновени, надъхани да работим по нов материал. Има няколко нови парчета, които са почти напълно завършени. Така че надявам се до година да имаме нещо, което да предложим. Страхотно, очакваме с нетърпение. А как можем да ви открием в социалните мрежи? Къде можем да достигнем до вашата музика? Значи ние сме навсякъде. Дигиталният ни дистрибутор във всички възможни платформи, Spotify и така нататък. Северия BS като Бургас. Ние профила в Facebook, в YouTube, в SoundCloud, в Instagram. Тоест няма никакъв проблем, който се интересува. Плюс това Северия не е толкова популярна дума. И предполагам, че Google все още ни харесва и би насочил търсещия. Да. Някакви интересни романи, книги, епоси, които си чел, за да се трансформират по такъв начин в съзнанието ти, че да родат песни, музика, текстове? На времето, когато започвах да оформя моя мироглед, бих казал, че Толкин беше този прак в този свят. Този свят тогава излизаше едно списание Българско дъга, където за първи път публикуваха. Имаше комикс, първо за Билбо Бегинс, после за По Василя на пръстените. Народна младеж издали Василя на пръстените 90-91 година и това беше нещо, което ми преобърна представите изобщо. И съответно това ме накара да почна да търся откъде фактически произлиза това. Толкин, бих казал, като основно влияние. Естествено, оттам вече всичките скандинавски саги, предимно исландски, исландските саги, Еда, поетична Еда и така нататък, които за наше удоволствие и щастие вече от доста години ги има на български преведени. Та бих казал, че това са, но аз не бих казал, че ние сме, че нашето основно послание е скандинавската, изобщо митологията. Mm-hmm.
до някаква степен има асоциация, която беше свързана предимно с отричането на християнството, но по същата логика и с не по-малка сила бих споменал и българската традиция в това отношение. Да. И българската борба през средновековието срещу въвеждането на християнството. И предимно не защото християнството е нещо кой знае какво, ами защото е в момента утвърден морал, който фактически не го считаме за актуален, адекватен за българския народ, за българина по принцип. Това е една религия, която идва от друго място, която носи своите морални парадигми, които за съжаление според мен не са универсални. И естествено, то носи със себе си едно уеднаквяване, универсализиране на хората. Знаем, че покрай въвеждането на християнството има твърде много обичаи и твърде много неща, които са загубени. Примерно българския език, българската традиция в религията. Всяко нещо, което би могло да накара хората да изляза от техния комфорт, по някакъв начин да изпитат болка, да изпитат студ, да изпитат глад. Нещо, което така да се чувства жив, адреналин, това е истината за нас, а не удобство, всичко на една ръка, разстояние, нещата да са твърде достъпни. Да. Това не е интересно. Да, да. Тоест искате да доближите слушателите до тези състояния, за да ги изпитат, за да срещнат лице в лице истинския живот. Значи, истината е, че в края на краищата ентропията ще спечели в този свят. Ентропията е края на всичко, края на всеки ред. И тогава е пълен студ и нищо повече. Няма нищо. Колкото по-бързо един човек се приготви за това, толкова по-добре за него, просто защото един човешки живот е една... Няма нещо, което да измери нищожността на човешкия живот спрямо времето, в което Вселената е съществувала до сега. Ако мога с моята музика за една секунда да накарам някой да осъзнай какво е ентропията, аз мога да умра повече. Ти ще се чувстваш удовлетворен, да, артист. Да, точно така. Да. Да. Спомена ритуали български. Кои са вашите лични ритуали на групата? Как всъщност задействате този творчески процес? Като цяло, ние сме група и крайният продукт е дело на всеки от нас, всеки по някакъв начин допринася за това как звучим. Обикновено нашия творчески процес е повечето от първоначалните идеи и текстове ги измислям аз, но в последствие всеки един добавя своя почерк, за да се получи това, което е Северия. Лично моите основни вдъхновители са студът и гладът и физическото усилие. Mm-hmm. Имам си мои ритуали, чрез които успявам да се вглъбя до такава степен, в която да почна да усещам музиката по начин, по който искам. Да. А всъщност как предаваш това на другите музиканти, за да започнете да вибрирате на една чистота? Или те сами по някакъв начин дават своя принос? Всеки един от нас е твърде дълго обременен с black metal. И смятам, че всеки е намерил своят начин да почувства вибрацията на black metal-а. И аз не мога да говоря за тях, понеже все пак това са някакви по-лични неща, mm-hmm. но това са едни добри 26-27 години. Не, които, малко никак. Които всеки един от нас живее в тази Вселена. Вселена, да, да го кажем, да.
добра, благодаря. Да. И всеки е намерил своя начин да изпита своето вдъхновение. Прекрасно. Аз пожелавам на всяка една българска група да достигне тези години, както така пожелавам и на вас, вие да запазите тази еднаква вибрация и общо в идеите и да продължите да радвате хората със своята музика. Благодаря. За мен лично сте огромно вдъхновение и съм много щастлива, че мога да споделя една сцена с вас. Благодаря много ви. За вас е удоволствие. Нещо, което да кажеш на твоите последователи, хората, които слушат музиката, които са запознати, на приятелите си. Това е времето за клишетата. Просто... Не е нужно. Кажи както го чувстваш. Не. Става въпрос, че всеки е гледал достатъчно много клишета. Бъди себе си, бъдите истински, ба-ба-ба-ба-ба. Да. Просто трябва да им е трудно. Нека да гледат да им е трудно. Да. Живота да ни им е лесен. Да им е труден, защото само тогава биха се развивали. Истинското развитие е в трудността. В трудността. Благодаря. Още какво да те питам. Спомена, че се вдъхновяваш от студа и от глада. Имал ли си, например, такива... Да си поставяш сам за себе си изпитания, примерно да бъдеш една седмица в пустоща, в студено място? Значи тази година си направих едното, вече става малко като социално реалити шоу такова. Сам си го направи. Един вид ставам като, как се казва, инфлуенсър. Но тази година си поставих примерно целта да не си включвам отоплението вкъщи. Тоест бях цяла зима без отопление. Да. Къпах се само с студена вода. И така, от време на време бъдвам. Освен това, обичам да плувам много. Да. Много обичам да плувам и плувам доста. И така, става и по-интересно. Да, много интересно. Сега, като ги слушам тия неща, се съмнявам аз, нали, колко бих издържала на тези условия, но можем да започнем с един ден така и постепенно да ги увеличаваме. Ето предизвикателство за нашите зрители. Разумно предизвикателство. А с глада? С глада, преди няколко години сестра ми, да е жива и здрава, тя ми подхвърли една идея за някаква лунна диета, в която 4 дни в месеца, в зависимост от фазата на луната, 24 часа не ядеш. Само пиш вода. В началото си мислих, че е абсолютно невъзможно и го приех като предизвикателство да видя как се случва, но в интерес на истината трябва да ви кажа, че изобщо не е трудно да се постигне да се направи това нещо. И това, което аз лично усетих е, че след 24 часа усещаш света по съвсем друг начин. Миризмите стават други, вкуса става друг и това те кара да се чувстваш наистина жив. Да. Жив. Имал ли си периоди на изкушение или не? Всеки е грешен. Сега няма да употребяваме думата грях. Не. Говоря в това, че в края на краищата грях слаб. Да. От гледна точка на това, че предизвикателство все пак е да ставаш все по-силен, като преодоляваш себе си ежедневно. В това отношение трябва да спомням Ниче. Ниче също е голямо вдъхновение. Да, да. Така че Ниче, студ, глад, да, езичество. Нека да не забравяме всъщност един от най-основните принципи в нихилизма е точно Бог е мъртъв. Като тук си има предвид срив на всякакви авторитети и виждане на света в съвсем различни категории. Имаше много дълго време и аз се улисвах по ничиянството, докато не залитнах малко ли много към езичеството, метафизичния свят. Тези неща в един момент ми станаха малко по-интересни от екзистенциалната литература, така че разбирам напълно какво имаш предвид. Ами, нещо друго искаш ли да разкажеш за групата? Аз може ли да попитам? Да. Тъй като много от... Говореше до сега, че много от музиката ти е свързана по един или друг начин с религия. Ти вярваш ли в нещо? Аз дали вярвам? Аз вярвам в това, че
вярвам в това, че светът е създаден от... Има някаква система, която е създала света, която обаче не съществува в момента. Смятам, че в момента сме абсолютно свободни, свободни да променим света по начин, по който искаме. Значи имаш твое собствено вярване, не е някаква конкретна идеология или... Не. Аз, както споменах, смятам, че който по някакъв начин причислява себе си към дадена религия, не е водача, не е стадо, понеже това... Смятам, че всеки е индивидуален, всеки има своите качества, които са уникални на този свят. И няма как да се стандартизира. Значи аз съм военен, бивш военен, бил съм в максимално стандартизираното общество, мини общество, което може да съществува. И смятам, че което също си има своите очарования и вдъхновяващи части, но смятам, че все пак всеки уникален би следвало сам да изгради за себе си правилата, по които да живее. Естествено, според мен има някакви универсални правила, в които все пак обществото може да съществува, които различните религии ги споменават по различен начин. 10 Божи заповеди и други такива морални кодекси, които все пак са създадени с идеята да накарат, да служат някаква рамка, т.е. да съществуваме по някакъв начин. Аз съм окей с тях, няма проблем. Но да ходя, примерно, в ритуали, в църква, участие в такива роти. Не е твоето нещо, не. Да. Не го чувствам. Всеки смятам, че би трябвало само за себе си да намери своята църква. Да. Мислил ли си да създаваш философски трудове, да пишеш книги или си далеч от това? Това ми беше, значи в тинеджерските години имах такива наченки. Учителката ми по литература много се радваше на някакви такива есета, дето бях писал. Но не, нямам такива... Нямам самочувствието, че съм толкова значим за другите и нямам нужда от тяхното одобрение или пък каквото да било. Да. Тоест, твой начин да се изразиш е музиката и текстовете, примерно, които пишеш. Да. Примерно да, работата също аз смятам, че, че човек трябва да намери в себе си, трябва да намери нещо, с което да е полезен. Да е полезен за себе си, не заради другите, а за себе си просто да се движи, да не стои на едно място. И аз смятам, че имам така сравнително интересна работа, която постоянно ме кара да понеже съм моряк. Постоянно ме кара да се усъвършенствам. Да. Държи ме така. Много, много интересно, да. И какво е усещането? Къде, в морето ли? Да. Това не припомням, че като на всяко едно работно място. Да. Просто нашето е малко по-отдалечено. Да. Още по-вдъхновяващо. Сигурно там си пишеш песните. Много дълго стана според мен. Изключително много ти благодаря за този разговор. Не мисля, че е разговор, който можеш да водиш всеки ден в живота си. Така че аз лично съм ти благодарна, че имахме възможност да говорим на такива теми. Може би тези теми не са приятни и познати за всички, но в крайна сметка изкуството е именно за това да поставя и такива теми. А знаете, че малко или много стила на група Фрея и стила на група Северия не е от тези, които се вписват в общо приетото. Първата ни спирка е тук, в Undercity, следващата ни е в Бургас, където ще зарадваме нашите приятели от Бургас. Благодаря. Да, само, това е нашия първи дебютен концерт в Пловдив. Пловдив е много специален за нас, понеже аз имам тук така много лични преживявания, които съм изпитал в Пловдив. Имам много близки хора, би казал роднини. Верекундия,
от Пловдив, моят брат Кирил Ненов. И Пловдив има своето място в българската black metal сцена с Верикундия и с Саракт. И за нас е истинска гордост да можем, че най-сетне успяхме да дойдем в Пловдив да свирим. Прекрасно е и се надявам да има още поводи, в които да свирим заедно на пловдивска и на всякаква сцена. Благодаря ви! Ние сме Рок Мазе, още веднъж специални благодарности. Как се завършва? Има и вапки. Надявам се, че не говорих с пловдивски акцент, защото като бяхме в Козлодуй. Аз съм от Бургас пък. Мале, така се изцепих и викам на хората: радва ми се! Радва ми се, че сме тук! Има предвид, че все пак, нали, ако сме традиционалисти, обичаме традициите, трябва да си запазим и говора, разбираш? Да, се старай. В смисъл, не можем да говорим всички като копеле. Просто, разбираш? Помниш ли, къде се изцепих? Радва ми се! Тук сме! Вече все пак източния голос си има своето чувание. Много ти благодаря, извинявай, ако съм питала нещо. Не, напротив, да. Ме беше много забавно. Да. Ето, че ли спирам камерата, нещо.